въпреки студеното време. За историята на Списаревски повечето всички знаем, че няма да се спира много да говоря за него, но ще се спра на 2-3 слова, които той ги казва. Понеже е знаел, че ще има бомбардировка на София и той заедно с негови колеги, съратници, летци се споделяли, си говорили. И на тия думи искам да говоря, ще разбия самолета си в единоти, но няма да остава да бомбардират моята свидна земя. Силни думи и както виждам, той ги изпълнява и на дело. Но за да се стигне до това, да се стигне до тези думи, за тази себепожертвователност, той извървял дълъг път. Път, който ще трябва и ние да го извървиме, понеже няма какво да се лъжеме, нивото на нашия народ в момента е доста далеко от това, което трябва да е. Ще се разбиеш в тия, но няма да ги оставиш да бомбардират свидната ти земя. Колко много сила има, в колко прости думи, в едно изречение. Но във всичките тия думи е показан и духа на този българин, който живееше преди 1944 година. Преди интернационалния комунизъм и сега интернационалната глобалистична демокрация да унищи тия устои, които ни държаха някога като нация и като народ. Себепожертвователността, това е най-голямата чест. Няма по-голяма гордост от това. Защото все пак нека да го помислиме. Ако ние, както е тръгнал пътя, загубиме България, какво ще правим? Къде ще сме? За какво ще сме? Но този път, който трябва да го извървиме, е двояк. Единият е този, който сме го тръгнали от национална съпротива. Да се организираме, да организираме хора с различни идеали, с различни виждания, но в един момент тези различни виждания да станат като юмрук, който да разбие челюстта на змията, която ни е поробва. Но другия вече е индивидуален. Тоест всеки човек трябва индивидуално да се подготвя за тази служба, която рано или късно трябва да изпълни към отечеството си. Защото, пак ви казвам, загубим ли България, за какво сме ние? Виждаме, че процесите, които върват в момента, за жалост ще станат скоро необратими и тези дечица, не знам каква България ще им оставим. Затова всеки трябва да превъзмогва егото си, да превъзмогва слабостите си и да се подготви да даде своя плод и своя труд на жертвеника на България. Защото това начава почитане на героите. Като тази цвете, добре, но истинската почит е когато подражаваш, когато си последвал примера. Защото Списаревски е подражавал на Левски и на Ботев, който той много е обичал. Левски и Ботев са подражавали на Раковски. Тоест ние виждаме една приемственост. Така трябва да направим и ние. Ние 72 години нямахме национално движение и тепърва, за съжаление, го създаваме. Тепърва създаваме и рамките на националната идеология, но нещата върват на добре. Нещата върват на добре. Пак казвам, с организационната борба върви рамо до рамо и личностната борба. Благодаря ви. Да живее героите! Нека минутка мълчание